Чувствате ли се стресирани на работа? Не сте сами. Ето как можем да си помагаме. Да създадем приятелска атмосфера на работа започва с уважение и разбиране. Започнете, като насърчавате откритите разговори за психичното здраве. Едно просто «как си» може да е от голямо значение. След това екипната подкрепа е много важна. Създайте среда, в която колегите могат да споделят трудностите си без да се страхуват от осъждане. Споделете и вашия опит, ако се чувствате комфортно. Това помага да се преборим с предразсъдъците. И не забравяйте, личният пример е от ключово значение. Бъдете съпричастни, правете си почивки и давайте приоритет на грижата за себе си. Вашите действия ще вдъхновят и другите да направят същото. Заедно можем да намалим стреса и да изградим по-здравословна и щастлива работна среда. Готови ли сте за промяна? Започнете днес. Абонирайте се за още съвети за създаване на приятелска работна среда. Бъдете позитивни, бъдете подкрепящи.